Здравейте, днес ще отворим още два Shiny Treasure Booster бокса. Това ще ми е второто видео. В първото видео вече видяхте, че не им знам имената. Няма да ги коментирам, само ще ги разглеждаме и ще ги прибирам. Вие вече ще прецените какви покемони са ми се паднали и дали нещо си заслужава въобще. Ще започнем с първия пакет. Значи пак ви казвам, около $70 струва един. Скъпички са, но това е положението. Само да видя как се отваряше пак. Не го отварях миналия път. Пак забравих. Така. Този път наистина ще бъде по-бърз, няма да говоря много. И да на този път имаме късмет, малко по-добър късмет. Да, това не настане. Така, ще направим номера и обръщаме. Така мисля, че се вижда добре. Да, мисля, че това е. Поне така си мисля, че се вижда доста добре. Добре, вдигаме. И оп, да, Charizard, нали така? Baby Shine, Charizard. Супер. Тук този пак беше наистина много готин. Ето ги тия които се паднаха. После може да ги прибераме в едни такива кълъвчици си имам. Разбира се, прибирам ги. Всеки един, защото колекционерна стойност, може би никаква, но все пак трябва да ги запазим. Накрая ще разгледаме какво ми се е паднало като цяло. Тези ще ги дръпна на страни. Те са обикновени, абсолютно никакви, използвах ги за игра преди тех. Това нямаше ли? Дай така става. Отзад, пред. Вижда се, малко ще дигна ръката. Този го нямам, този ми е за първи път ми спада. Добре, нищо сега. Да, нищо. Събираме ги. Може би ще отдела само тия, които са Baby Shine на този етап. Имаме един за сега. Тия всички ще бъдат на куп. Ето тук. Baby Shine ще бъде тук. Така мисля, че подробата е окей. Тези ги тръпваме настрани. И продължаваме да отваряме. Така. И нищо. Добре, просто лъскави, прибираме ги. Най-малко ще направим колекцията някой ден. Но за да я завършим, ни трябват номерата на 190, които са най-трудни за намиране. Доста от тези виждам, че вече ги имам. Това го махаме. Така, три отзад. Та раница 100 пъти ми спадна. Нищо. Тук нищо. Да, абсолютно нищо. Да ги приберем в кълъчета. Отворим нов пакет от AliExpress. Или тему мисля, че беше. Много са добри. Така. Изхвърляме. И продължаваме. И отзад. Така ли беше? Или го бърках? Не, така беше не. Да, само Shiny. Добре, Baby, тази ги имам. Мисля, че ги имам. Cool. Тази ще ги приберем тук. Тази трябва да ги приберем. Отваряме. Добре, нищо. Нищо и тук. Приберем само. Тия пакове поне имат много лъскави покемони, които са много интересни.
Това е може би единственото предимство на този бустер бокс, защото е пълен с лъскави покемони. Колкото знам, повече колекционери събират само лъскавите, тези буквално ги свъргат. Три, отваряме. Нищо. Този го имаме, Baby Shine и Мю мисля беше, дай този го имам. Така, си го махаме. И продължаваме. И нищо. И тук нищо. Ето виждате, доста шайни се събират на едно. Този вече го имаме. И някакъв друг, който нещо не изглежда много приятен за гледане. Три Baby Shine за сега. И последният пакет от този бустер бокс, който честно казвам ми даде доста дубликати на вече покемони, които ги имам. Не бих казал, че съм доволен от него. Виждам прекалено много познати покемони. Тук нищо. И да, тук нищо ми. Това е с този бустер бокс. Нищо интересно по цяло. Да, има някои, които ги нямам. Ще запълним колекцията. Но абсолютно нищо скъпо и нищо редко. Не ни се падна. Ето това е от този бустер бокс. Ще ги отделиме. Тук нека отстрани. И тези колко 4 Baby Shine. 4 дори. Ето какво ни се падна. Оттех. Чакай малко не бачи камерата. Това ни се падна. А иначе вече като лъскави, виждате, ето това. Да, нищо... Абсолютно нищо не съм изпуснал. Да, в момента ги преглеждам. Да, няма нищо абсолютно. Вдигаме ги тук, вдигаме ги тези и отваряме другия бустер бокс. Късаме. При малко отворих се. Беше доста лесно. Добре. Така става. Свъргаме. И продължаваме с новия бокс, да видим тук какво ще се случи. Да се надяваме на нещо интересно вече. Да, нищо и нищо. Абсолютно нищо. Караме красовичето. Да, повтарящи се, доста е този го нямам поне. Изглежда готин, но всички останали повтарящи се. Ще събера доста повтарящи се от тях. Така. И тук нищо. Прибираме.
Пичи. Не, Пичи ли беше? Път до Пичи. Със сигурен. Нищо и тук. Да, честно казано, тези бустер боксове не ми харесват. Има все още няколко пакета, да се надяваме на попадение. Дори нямам бейби, още сега. Все още не ми се е паднал и бейби шайн. Което е малко притеснително. Направо ми писна тези повтарящи карти. Абсолютно нищо тук. Много няма повярвам, ако не ми се падна нито един бейби шайн от този бустер бокс. Така, имаме още колко? 2, 4, 5 пакета. Този го имаме, но поне е бейби шайн. Абсолютно се падат прекалено често вече. Тук ще го видим отстрани. Това е SSR, това мисля, че са доста добри карти. Да, тази я нямам, определено много хубава. 330 номер и отзад се падна някакъв път. Добре, до тук доволно, тази ми харесва. Определено този път имаме някакво по-интересно попадение. Ще го оставим тук отстрани. Реално много по-ефтино сигурно ще ми излезе, ако искам да събера целият пакет, да ги купа картите отделно, да си събера колекцията. Предполагам, че са около 1-2-3 долара. Мога да се накупа, както за 50 долара мога да се накупа доста от карти, които ми липсват, вместо да ги отварям и буквално да си дам парите на ветъра. Но самото отваряне е тръпка. Тази ги имам, тази я имам, този го имам, много по-е поне бейби шайн, което е доста по-добре. Някакси започва да се оправят нещата. Може да последните два пакета ще излезат още по-добри. Да преизберем. Така. Последните два пакета. Нищо е, този го нямам, сега добре. Бейби шайнче, това го нямам. И поне събираме някакви карти до някаква степен. Ще отидем тук. Този тук. Те така, тя ги свъргаме. Последния пакет. Може би ще закупя още един път два бустер бокса и ще приключа с купуването на тези бустер боксове. Това са прекалено скъпо, честно казано, прекалено много карти са. Самата колекция може да я завърша с купешки карти, направо да си накупа картите. Така ще си ми остане като спомен. И най-вероятно ще започна да купувам One Piece, защото имам по-голям интерес там. Стара ще имаме я. Тази мисля, че няма. И това е абсолютно нищо и тук. И това е като цяло. Вие кажете дали въобще си заслужаваше. Според мен не си заслужаваше, защото никакви други попадения нямаме. Но какво такова? Приберем и тези две картички. Еми това е от този бустер бокс, ето тези три бейби шайни ми се паднаха. Може би така по-добре да видите, така и така. Падна ми се този SSR. И ето тези шайни, които са хол и тем подобни. Обратно, да. Еми това от мене. Ще закупя новия пак, ще се видим пак.